Hello, I'm Belen Shenkova. Здравейте, аз съм Ирена Накиева. We will present our first step project, Life Under the Waves. Рифове на бъдещето. Между кораловите рифове и въглеродния отпечатък. Къде е нашето място? Вярваме, че всеки един от нас е капката, която ще промени бъдещето на планетата, защото в природата всичко е свързано и ние сме само една малка част от голямата екосистема. Целта на нашия проект е да покажем, че промяната може да започне от всеки един от нас. Хипотеза. Нашият малък отпечатък оставя голяма следа. Какво всъщност не знаем за кораловите рифове? Кораловите рифове са важни за огромното разнообразие на екосистемата им. Те съдържат 1/4 от всички морски видове, независимо, че покриват едва 0,1% от световния океан. But what's happening with them? According to scientists, the coral ecosystem will be gone by the end of the century, thanks to the humanity and the human activities. This will be the first time for humanity to witness an extinction of a whole ecosystem. What's with the statistics? The first statistic I've put in is about coral reefs and the regions they're covering. The second one showing the regions and the risk they're in. The third one showing the bleaching events. The most severe one being 1998. Какво всъщност направихме ние? Our procedure was, we voiced the issue, analyzed, and interviewed. We voiced the issue by giving out flyers, making up discussion, and taking in opinions. We analyzed those opinions and discussions to find results. След това може да спрем да хвърляме пластмаса и да се прави повече рециклиране. Добре. И да не правим лоши неща. And we interviewed an engineer, Ivan Minikov, who is actively trying to reduce carbon footprints. Всяко едно семейство, всяко едно домакинство, всяко едно училище, всяко едно предприятие може да използва възобновяеми източници на електрическа енергия, фотоволтаици, батерии и генератори. Summary of the problem. Our research, we conducted that humanity with our activities that waste resources and energy should be held accountable for lowering our carbon emissions and helping the ecosystem we have been ruining. А нашата алтернатива за решение – велогенератор. Защо велогенератор? Енергийна ефективност и автономност може да бъде включен в енергийни системи, където е необходимо автономно производство на енергия, като например училища, офиси и домове. Образование и осъзнаване може да бъде използван в учебна среда, за да насърчи учениците да разберат важността на енергийната ефективност. Резултати. Много хора научиха и се замислят за проблем, който до момента дори не са предполагали, че съществува. Имаме решение, което чувствително може да намали въглеродния отпечатък дори и в нашето училище. Решението ни може да даде пример, който да бъде заразителен и в големи мащаби да остави една видима следа. Conclusion. There isn't a problem without a solution, but the solution relies on us to do it. Our example and our small contributions are what can save the corals. Give life under the waves a chance, and us too. Ние дадохме пример, вие ни последвайте. Thank you. Добре.